Казвам се Петьо Лазаров, аз съм на 31 години, живея от 3 години в София. Работя като уеб програмист за голяма софтуерна компания. Преди това бях в ресторантьорския бранш, но исках по-голяма финансова независимост и за да бъда по-удовлетворен се насочих към програмирането. Разбрах за софтуни от моята приятелка, която беше видяла някъде реклами в интернет или социалните мрежи и реших да се заинтересувам повече. Гледах видеа със Светлин Наков, които доста така ме вдъхновиха и ме насочиха, нали, към програмирането. Реших да запиша безплатния програмен курс Programming Basics. Видях, че програмирането ми се отдава и реших да продължа цялата пътека. На мен много ме допадна това, че лекциите са на запис, мога да ги гледам в свободно време и ги съчетавах с тогавашната ми работа. И съответно успешно преквалифицирах. След завършването ми в софтуни имах достатъчно практически опит, за да започна като програмист и сега вече съм на позиция mid към senior developer. Моят съвет към бъдещите курсисти на софтуни е да не се стараят да учат всичко как е точно на теория, а да заложат на логическото мислене и практиката. Хубавото е, че софтуни предлага тази възможност.